Актуалните новини към днеска са, че опита за Майдан в Боливия не успя. Генерал Сюнига беше арестуван и типично в негов стил почна да се оправдава, че едва ли не този преврат го е направил по указ на президента. Може би има някаква доза истина. Моя прочит на събитията е, че той може би е получил просто устно добро в опита си за преврат, защото той стартира веднага след като боливийският президент беше на посещение в Москва и те се договориха за бъдещо сътрудничество. Боливия е номер 1 в света по запаси на литий. А литий е, както казах, една от основните суровини на бъдещето. Те имат 24-25% доказани запаси. Още колко недоказани имат, никой не знае. При всички случаи пробва се този Майдан. Лечи се, че не беше подготвен Майдана като хората. Лечи се, че просто се е направил спешен порядък. Както казах, най-вероятно са му обещали някаква подкрепа, но не са успели да организират подкрепата и са искали да видят как ще се развият събитията. Естествено, събитията не се развиха добре, защото народа застана в подкрепа на властта. Половината армия също застана в подкрепа на властта. Всички латиноамерикански държави подкрепиха властта, настоящата власт, нали? Съответно се извика латиноамериканския консул и така нататък. Видя се, че няма да мини и то не мина. Автоматично там всички силоваци обърнаха палачинката, генерала си беше арестуван и нещата приключиха. Това беше 100 опит за Майдан. В Кения също имаше някакви размерици, но те са главно на икономическа основа, също поприключиха размериците. Другото интересно е, което се случва в Израел. Той упорито ще се готви за война с Ливия, само че там има един проблем. Проблема е Турция. Турция е ясно дали да се разбере, че тя не просто ще е против тази война, но ако Израел продължава с тази си политика и ако Запада продължава да го подкрепя, има наистина този път сериозна опасност Турция да напусне НАТО. Защо Турция ще напусне НАТО? Поради простата причина, че Турция вече води своя политика. Аз бях ви казвал и още миналата година, че тя си развива проекта Туран. И въпреки, че някои си мислят, че това е под британско, американско и не знам си какво ръководство, напротив, Турция се става все по-еманципирана. Другото, което е, че турците виждат, че няма какво повече да вземат нито от НАТО, нито от Европейския съюз. Те от НАТО взеха каквото можаха. Изпокраваха технологиите, влязоха на натовските пазари, вече станаха един от най-големите оръжейни износители и като няма какво повече да вземат, защото технологично и военно турците са преди НАТО. Те са на едно от топ местата в света по безпилотници, по надводни, подводни апарати и по поред други неща. Така че първо те няма какво да правят в НАТО, второ няма какво да вземат като технологии, като ресурси, като пазари. И трето, какъв е смисъл да бъдат в една организация, която им носи само негативи, а реално те няма какво да получат от нея. Турците си прагматици, така че много скоро, предполагам, ще бият шута и на НАТО, и на Евросъюз, и на всичко останало. А Израел е много удобен повод да го направят. И при всички случаи, турците, ако искат да излязат от ролята си на една регионална по пътя за световна свръхсила, те трябва един вид да се явят като обединители за ислямския свят или сунитския ислямски свят. Така че аз прогнозирам, ако Израел се заиграе и ако Запада не оттегли подкрепата си, Турция да вземе един геополитически завой, да излезе от НАТО, най-вероятно да тръгне към БРИКС, да стане член на БРИКС и лека по лека да си намери мястото сред световните свръхсили. Това е моя прочит на събитията. Какво ще се случи, ако се задълбае този конфликт? А за Израел просто шанс няма. Те така не трябва да правят война с Ливан или да измислят някакъв друг зулум, с който Нетаняху да не слиза от власт. Защото слезе ли от власт, директно си отива на военен съд. И това е най-интересното към момента. Другите интересни събития са, че след тази варварска атака на плажа в Севастопол, където вече по видеото явно се вижда, че се е било обстрел. Едната ракета се отваря и касетните боеприпаси удрят плажа фронтално отгоре надолу, което си говори за целенасочен обстрел. А той няма как да се случи
без целеуказване и ръководство на НАТО. Тоест ракетите Атакамс не могат да бъдат насочвани, дирижирани и изстрелвани от украинци. Това се прави с натовски инструктори, с натовско полетно задание. Следственият комитет на Русия възбуди уголовно дело. Също ще има международно разследване и ще стане ясно кой как е участвал. А също и ще има много сериозна ответна реакция. Включително аз си мисля, че е много вероятно руснаците да ударят на рамо и да подпомогнат с въоръжение в някои конфликтни точки на света, например Хути и други места, да ги снабдят с достатъчно сериозно оръжие, с което да потопят и американски и натовски кораби. Макар че хутите вече имат такова оръжие, те получиха от Иран безпилотни надводни и подводни катери, получиха дозвукови ракети, но тази атака в плажа на Севастопол няма да остане безнаказана при всички случаи. И това си е военно престъпление, което също ще бъде разследвано. И това е в общи линии обзора към днешна дата и към 27 сутринта, което е по-интересно в международен план.